Депутатите приеха създаване на временна комисия за установяването на факти и обстоятелства, свързани с дерогацията, ползвана от Лукойл, икономическият ефект за България и изпълнението на задълженията относно влизането в сила и прилагането на закона за компенсиране на разходи на потребителите за транспорт. Това е предложението. След дълъг среднощен дебат, Народното събрание на практика забрани на финансовия министър Асен Василев да харчи пари от бюджета, освен за пенсии, заплати, неотложни социални плащания и падажиращи плащания по държавния дълг до назначаване на служебно правителство. Това е проекта за решение. Решението бе гласувано с 131 гласа за. След продължилите спорове в пленарната зала, депутатите създадоха и временна комисия, която ще разследва корупционните практики в агенция Митници и евентуалната роля на Асен Василев в тях, а причината – задържането на 7 души от ДАНС и антикорупционната комисия, сред които шефът на агенция Митници Петя Банкова и заместника й. Днеска има арест на служители на Митницата. В деня на ареста ние излизаме и се опитваме да направим анкетна комисия в деня на ареста. Това ако не е идиотия и пълна глупост, това просто бие абсолютно всички възможни критерии за това. Но, понеже никой не е над закона и няма комисия и няма прозрачност, която ние да сме против. Единственото, което ви казвам, е да сменим заглавието на тази комисия. Ще я подкрепим. Да се казва временна комисия за разследване на корупционните практики в агенция Митници. Точка. Ние гледаме вашето чалгаджийско предаване. Не искам парламента да се превърши такова. Просто няма нужда. Така че, колеги, призовавам ви, ако имате още малко разум, да я подкрепиме тази комисия без това обидно заглавие към Асен Василев. Той популизма строи от вас цял ден. И примерът е, цял ден изгубихме време за това, че вие сега се сетихте за пътната карта, Турски поток. А 9 месеца ви нямаше никъде по тази тема, така или иначе. Така че вие да ми говорите за популизъм е унизително. Труден ви е българския, но мога да ви кажа, че чалга на турски означава музика. Така че винаги подхождайте с уважение, ако може, от тази трибуна. И последно, в крайна сметка, наистина трябва да направим нещо за българските граждани, да дадем възможност на Народното събрание да провери и да разбере всъщност Асен Василев за затвора ли или не. Затова я правим тази комисия. Прието предложението. Комисията ще има 12 членове, а нейният председател ще бъде Тошко Йорданов от Има такъв народ.